интересно да се наблюдава и и топките, да взимат някакъв вид движение в самата колаборация. Това е задължително. Германките малко по-късно, Азербайджан излизат преди тях. Оценката, която ни интересува за отбора на Русия е 28-450. Русия 28-450, България 27-650, Украйна 25-050. Оценката на Беларус очакваме. Наблюдаваме Азербайджан с българска треньорка, както знаят тези, които са наблюдавали с нощния ни репортаж. Мариана Василева. Доколко добре беше използван драматизмът на Кармина Бурана и какво ще им донесе изпълнението на това синхронно италианско фуете? Обърнахме внимание на този елемент вчера. Не знам доколко мога да кажа обективно за